Здравейте хора! Днес играя Майнкрафт. Това е първият ми клип, който ще бъде качен. Така. Чакайте. Малко фейл тук, защото тъкмо като почнах клипа трябваше да се стъмнява. Така. Това е първото ми видео за YouTube и няма чит и така аз вече съм правил тук без да снимам и затова сега ще ви разведа. Това тук е едно басейнче, което го направих миналия, мисля, че не, май беше миналия. Тук градина имам, тук тая идея беше моя, тук две бели, там две бели, тези беше моя. Така, тук, това съм и първоначално така ще това тук. Тук съм направил знамето на България. Там съм направил знамето на България. Тук е столове и маса съм направил тук. Сега, тук два порча съм сложил и аз не знам сега обаче, не знам какво да правя. И затова малко помислих тук, защото преди 1-2 часа всъщност. А сега е 9 часа, то сега с това го мислех в 7 часа. Да, преди да стана това го мислех. Да. Мислех и тук да изкопая едно и такова нагоре и като направя ето тук, чакайте, и като го изкопая и като излезна и тук горе и тук и да направя там голяма градина, не така миниатюрна като и тая там. Обаче въпрос е, нямам семена и няма откъде ги вземам, така че. Аз тук имам 1000 стака на кабелстон, аз съм пълен с кабелстон и да. Или пък другата идея ми беше ето тук да направя градината. Всъщност мисля, че тази идея май ще бъде по-добра, затова... Да, мисля, че ще бъде по-добра. Така, започвам. Това ще правя всичко, да знаете, че не съм читвал и разни такива подобни. Така. Ще го сложа и тук. Така, продължаваме сега. И готово. Семената, аз имам 5, чакай. Ще видя в чест имаше още. Тук 3-8 сидове ще ми стигнат. Нямам си не представяш. Ако не ми стигнат, ще взема още. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ще купим 1, 2, 4, още 6 сида ми трябва. Май взех вече 6 сида. Трябва да станат, не знам колко трябва да станат, ама трябва да станат. Аз всичко е така по халата. 10 сида вече имам. Не само 2 съм взел, значи. Ето така. Не съм вика тук много треви има, аз и деса искам да си да мана това треви тук. Той там има хипер много тревито и там няма как да не вземеш. 13, чакайте. Да, ще взема още, за всеки случай. Да, 15, съм сигурен, ще стигнат. 8 плюс 6, 14, да, дори. Но аз съм взел бил с едно повече. Аз съм бил взел по-скоро, бъдето правилно. Да, така е това. Така.
Чакайте. Но откъде да не намеря дърт? Още 5 остават? Да, точно, за да съм само с едно повече. Готово. Сега ще ми трябва ограда. Маскът не беше. Ме сети, ме сети. Дъното на без... аз съм имал дъно, да. Аз съм имал дори предостатъчно огради. Колко ще ми трябва. Играта иначе ще бъде тук. Така ще бъдат и ще така е супер. Така стана добре. Не знам. И седно, и да не стана, и да не стана. Въобще се много ми пука. Така и там. Там виж са пораснали, мисля, че... Всъщност какво става от тях? Аз си няма да представя какво става това, като го засадиш. Няма се. В принцип ще ми трябва... Не знам, някакви яспа животни божи. Пак излиза животни, хората не. Ще ги трепем. След това какво да го направим. Кралата не читат, само да кажа. Просто имам ужасно много. Защото виждате колко много животни. Ейте, тук нищо не съм ги правил по кралите. Те са за спешни случаи. Тук имам мина. Добре, може би в нея ще отидам. Или не, ще си бъда хвалата. Ще така ще бъде по-добре. Така. Чакайте, сега ще влеза в мината. Или не, мисля да го става за другия епизод. Да, хора, това мисля да бъде за другия... Това ще остави мината за другия епизод. Това мисля да бъде от мен. Аз съм геймър и отново повтарям. И до следващото ми видео.